Този ден продължава петък, я припомням ви тази добра новина. А сега веднага ви представям президента на КНСБ Пламен Димитров, с когото ще водим един, надявам се, интересен, любопитен за вас разговор, макар и от разстояние. Здравейте, господин Димитров. Здравейте на всички. Сега ще говорим за бюджетната рамка за 2022 година. Днес всъщност бюджет 2022 влиза в бюджетната комисия. Започват така дискусиите между народните представители. Другата седмица влиза и в пленарната зала твърде вероятно, след като премине през всички комисии. Вчера обаче излезе едно ваше проучване, едно ваше изследване за издръжката на едно, например, тричленно семейство с дете до 14 години. Дохода, който трябва да има домакинство, за да така живее що годе добре, 2066 лева на месец. Сега, какви изводи можем да направим от това проучване? Колко средства са необходими за издръжката на едно семейство? Посочихме числото. Има ли обаче залегнали политики наистина в този бюджет за новата година, която да подпомага ръста на доходите? Може ли се говори в тази посока, когато говорим за бюджетната рамка? Първо да кажем, че заплатата за издръжка, която изчисляваме, това са всъщност две заплати в брутния размер, като се допуска, че в това семейство двамата възрастни работят и имат едно дете до 14 години. Всъщност нетният размер естествено ще бъде по-надолу, като махнем осигуровките и данъците, но със сигурност ние искаме да кажем, че имаме растеж, което е много важно, около 234 лева за годината на това семейство. В повече са нужни, за да вържи двата края по-български, което само по себе си значи, че искането за увеличение на поне 10 до 15% на заплатите всъщност е абсолютно легитимно и инфлацията най-малкото го диктува и го налага, да не говорим, че ръста на средните заплати за миналата година също се движи в тази посока. В този смисъл, добра ли е промяната, че в приятия проект бюджет минималната заплата се покачва с 60 лева и от април ще бъде 710 лева? Това съм мъчил да кажа, че не е добра за човек, който работи сам и едночлено домакинство. Му трябва 130 лева повече бруто, вследствие инфлационните процеси към края на тази година, което казано по друг начин, ако 650 лева и вземем, че той работа на минимална заплата, да речем, и била 650 лева цялата минала година, очевидно към тях трябва да добавим тези 130 лева, които са му нужни, за да запази покупателната си сила. Затова нашия нот беше поне 760 лева през 2022 година, да се получи. Не бяхме чути на този етап. Ние продължаваме да искаме това с очакването от 1 юли при актуализацията на бюджета да се добавят поне нови 50 лева към това, което се анонсира, защото финансовият министър пък каза, че от началото на следващата година ще прилагаме общия подход, който стои в проектодирективата за адекватни минимални работни заплати, което Френско председателство най-вероятно ще финализира сега до средата на годината, където се казва, че минималната заплата трябва да бъде поне 50% от средната. Допусканията за средната за до година са над 1700 лева, което значи, че трябва да вървим към поне 850-870 лева минимална заплата от 1 януари до година, ако се вярва на думите на финансовия министър, че ще спазим това съотношение. Има ли очевидно, критика? За да правим този скок, да, трябва да има някаква междинна стъпка. Има ли критика от страна на синдикатите по отношение на бюджета? Защото сега ще ви цитирам вашия колега от КНСБ Любомир Костов, който казва, в този бюджет няма политика по доходите, извън педагогическия персонал и ръста на минималната работна заплата. Други икономисти пък казват, този бюджет е кредитна карта без лимит. Ами второто не е вярно просто. Дълга и дефицита всъщност много голяма степен са вързани с капиталовите разходи, инвестиционни разходи и са взаимозависими, което не е лошо. Край-краищата, ако се взема дълг или се прави дефицит, за да се инвестира от държавата, да подмогне частния сектор в определени сектори, като строителство и всичко останало, което е нужно, в транспорта, в земеделието, това дава добри шансове. От друга страна, социалните разходи безспорно са в повече. Социалното осигуряване,
и здравеопазването, но погледнем заплатите, това е най-лоша новина в целия бюджет. Наистина, само за педагогическия персонал са предвидени 12% увеличение на заплати и за никой друг, което за нас е абсурдно, при положение, че инфлацията за миналата година, официалната пред това е 8%, малката кошница е на 15%, може би и 20%, някои стоки са близко до 50%, които купуваме всеки ден, така че няма как да се съгласим, че няма да има увеличение на доходите. Днес и тогава в бюджетната комисия ще настояваме всички депутати да чуят нашите аргументи и се надяваме да има някакъв разум, защото забележете за това на фона на 63,5 милиарда, колкото е разходна част на бюджета, са нужни около 650 милиона допълнително, за да могат поне 10 до 15% да получат всички, които чакат от бюджетното финансиране. Забележете, тук не говоря само за администрацията. Някой казва, нали, сте се занимавали с тези чантажи. Говорим за хората, които работят в сферата на културата, социалните услуги, а всички, които са свързани с работата на терен, в агенции, бюра по труда и така нататък. На тях няма как да не искаме да компенсираме. Добре, ще видим дали депутатите ще ви чуят в ресорната комисия днес след обед. Ще проследим как ще преминат там дискусиите. Вие заговорихте за инфлацията и отново се връщам към вашето проучване. За последната година хранителните стоки са скочили средно с около 10%. Ръстът е по-висок в сравнение с средния в Европа, който е 4,3%. Най-много се е повишила цената на олиото с 35%. Давам просто като пример. Ако гледаме тези числа и погледнем отново към бюджетната рамка, доколко адекватна е тя и можем ли да правим всъщност връзка между финансовите политики на властта и инфлацията, която очевидно ще расте поне до средата на годината, казват някои? Аз смятам, че ще расте и до края на годината. Ако видим проучването и по-скоро прогнозата на Централната банка, тя дава в края на годината, 22-а, 7,5% инфлация за 22-а. Като добавим към нея вече кумулираната през 21-а, говорим за сериозни ръстове. Така че успокояване в края на годината най-вероятно, и то зависи от цените на енергоресурсите, зависи от това дали ще има конфликт в Украина, естествено. Но всичко друго, което казвате, липсва в бюджета, с изключение на педагозите в средното образование и с изключение на пенсионерите, които получават някаква компенсация, но и там има доста подводни камъни. Бързам да кажа веднага, че от 1 юли насетне, не е ясно дали няма да изпаднем в същото състояние, както бехме на 1 януари. Да се чудим, сега като махаме тази COVID-добавка, какво става с доходите и колко пенсионери ще получават по-малко, защото 6% е едно, което е заложено като осъвременяване на пенсиите от 1 юли. Няма как за всички пенсии, сами разбирате, да включите 60 лева. Аритметика проста, т.е. там ресурса не стига и в актуализацията на бюджета, който ще почнем да гледаме най-вероятно буквално от следващия месец, ние ще искаме там да се заложат необходимите средства, които трябва да бъдат поне от порядъка на 600-700-800 милиона лева, за да могат наистина да се направят първо плавното преминаване обратно към осигурителния принцип принос права, т.е. колкото си внасял, толкова да получаваш, а не на калпак някакви добавки. И второ, да няма от 1 юли пенсионер, който да получава по-малък доход, отколкото е получавал през юни, да речем. Тоест, има подводни камъни, казах, от най-силните и най-важните за нас, които най-силно ни притесняват, са доходите, които не се компенсират, дори с инфлацията, поне това трябва да се направи като минимум, и пенсиите на пенсионерите от 1 юли да няма такива дупки, които видяхме. Искам да ви попитам и да ви задам много простичко въпрос, понеже говорим за едни големи числа. Как бихте определили и какво бихте казали на хората, които ни гледат в момента? Защо е важен този бюджет за тях? Хора, които всеки ден ходят на работа, работят за една заплата, за тях какво ще се промени? Ще се увеличи ли дохода им месечния по някакъв начин? Изобщо този бюджет как рефлектира на хората? Освен, че се разпределят едни средства по различните държавни сектори. Ако наистина той изпълни всъщност основната си цел да стигне растеж близък до 5% на брутния продукт, това всички ще усетят повече ресурси в всички сектори. От тук насетне обаче, за да стигне това до джобовете на хората, има много политики. Преразпределителните политики, политиката по доходите, това, което казахме, дали ще има изобщо сигнали към бизнеса. Въпреки всичко, в частния сектор ние продължаваме да очакваме продължаващ ръст на доходите, двуцифрено число.
Аз съм сигурен, да и вече ние сме заявили нашите искания, говорят в големите предприятия, в важните сектори, където ние всъщност имаме своята функция и своето влияние. Там вече искаме 10 до 15% увеличение в частния сектор на доходите и сме започнали преговори. И съм убеден, че бизнесът ще възприеме подобен подход. Другият въпрос е, че и той трябва да бъде компенсиран за високите цени на енергията и на газа, което, слава Богу, поне това в бюджета го виждаме за първите няколко месеца. По-нататък ще видим къде ще дойдат тези ресурси, но това като политика поне се залага да се компенсират предприятията, небитовите потребители за високите сметки за енергията и за газа. Да, тези компенсации да стигат на време, защото бранша, ресторантьорите, ако щете, се оплакват вече за това, че тия компенсации се бавят. И се прави. Всъщност трябваше да дадат още през януари. Неясно защо декемврийските компенсации ще идват чак сега през февруари. Евентуално другата седмица с сметките, но това поне го има като ресурс. Това, което го няма като ресурс, не е ясно какво ще стане с битовите потребители, когато падне мораториума за тока, за топлото и тогава за водата. Тогава ще е интересно, да. Да, със сигурност аз очаквам да се запази цената на енергията. Има начин това да се направи. Не се опасявате от някакви апокалиптични събития след... Да, мисля, че това ще случи високи ръстове в топлоенергията и ръст на водата. Това очаквам аз. Горе-долу запазване на цената на енергията, което ще иска нови компенсации за бедните и тези, които не могат да се плащат сметките. А пък определение за енергийна бедност май нямаме в България. Не е ясно какво ще нямаме второ. Подпомаганите домакинства в момента са далече от това, което казва Евростат, че трябва да бъде. Ще дам число, ако някой се сеща, всъщност около 2 милиона български граждани не могат да се топлят зимата, казва Евростат, като данни от изследването, което прави. А подпомаганите домакинства на всякакъв вид енергийни помощи, разбирайте, дърва, въглища, топло, ток, газ са около 300 хиляди. Тоест, ние сме далеко от това, което хората очакват, имат нужда, най-бедните поне да могат да вържат двата края при евентуалното увеличение на цените след падането на мораториума, поне на топлото и на водата, което аз прогнозирам, че ще. Искам да ви върна на бюджета и да ви прочета позицията на Васил Велев от Асоциацията на индустриалния капитал в България. Този бюджет не мобилизира за работа и реализация. Всъщност казва, може да получите повече, като работите по-малко, в някои случаи като въобще не работите. Местата в детските градини и ясли стават безплатни, но те не стават по-достъпни. Този предложен бюджет е по-скоро предизборно разточителен, отколкото следизборно реформаторски. Какво мислите? Е, не приемам това, което казах, Сим Валев. Повече от сигурно е. Инвестициите в социалната сфера в никакъв случай не могат да бъдат броени само за разход. Опита да се подпомогнат родителите с директни мерки, за които говорим, за безплатни градини и ясли, подпомагане, увеличаване на детските, на второто година за майчеството, със сигурност имат отношение към демографската криза и би трябвало подобаващо да бъдат гледани като инвестиция за верни стъпки в тая посока. Няма да стане всичко с магическа пръчка, но ако не се прави, е по-лошо. Когато иде реч за, отдолу казвам, капиталови разходи, които се отвояват, това значи всъщност по-добра инфраструктура за всички нас, с това число и за бизнеса, и няма как това да бъде лошо. Стига да се изпълни и да се изпълнява без корупционни схеми. Така че за мен повечето публични разходи, ако са наистина прозрачни, ако са ефективни и стигат до това, за което са предназначени, по-скоро са плюс, отколкото минус. Всички мантри и заклинания, че видите ли, дълга, дефицита ще да стане нещо различно, много опасно. Нашите сметки показват съвсем управляеми процеси. Ще припомня, че дълга в края на годината ще бъде малко на 26% от брутния продукт. И Борисов, бившия премиер, предупреди, че се раздават едни пари на калпак и ще стигнем до един омагьосен кръг. Освен това, заяви, че този бюджет ни отдалечава и от еврозоната. Не вярвам в това, в никакъв случай не ни отдалечава от еврозоната. По каква причина точно? Пак се правят заклинания. Отново казвам, това е работа на опозицията, но когато се говорят с малко по-непремерен тон, според мен това има вредно действие. Пътя към еврозоната е национална кауза и никой с нея не би трябвало да заиграва. Движенията, които са направени тук, са премерени. Ние оставаме в
позволените дефицити и то далеч под тях, което правят, да речем, големите държави. Двуцифрени такива правят и Франция. Германия имаше преди няколко години дефицит на бюджета си близък 10% от тяхния брутен продукт. Така че нека да не преувеличаваме с оценките си. Отново казвам, дефицита на бюджета е 2,5% от брутния продукт, като махнем COVID мерките, и ще бъде финансиран по най-лесния начин с емитиране на дълг. Естествено, резерва, да не забравяме, на прилично ниво и няма намерение да се изчерпва, така че апокалипсиса се отлага, според мен, от гледна точка на публични финанси. Проблема, да се отложи наистина и да не се стига до такива прогнози. Трябва да харчат повече за подкрепа на хората. Това е проблема, който виждам аз, а не обратния. Не, че харчат много, а че не стигат харчовете за всички групи, за които говорих и вече преди малко, че очакват да бъдат подпомогнати. Когато сме в криза, когато бизнеса е притиснат от тези огромни цени, и хората всъщност от инфлацията, няма друг кой да понесе удара, освен публичните финанси, бюджета. Затова сме Но казахте, апокалипсиса се отлага. Да завършим оптимистично. Благодаря ви много. Благодаря ви много, господин Димитров. Ще проследим наистина бюджетната комисия, какви дискусии ще провокира бюджет 2022. Ще видим и вие какво ще кажете на депутатите и дали ще бъдете чути. Благодаря ви, успешен ден ви пожелавам. А сега, уважаеми зрители, една кратка рекламна пауза, след което се връщаме тук, за да отидем в пленарната зала, за да чуем на какви въпроси ще отговаря днес министър-председателя Кирил Петков. Има блицконтрол днес в парламента, така че ще бъде интересно. Останете с нас.